Добро утро, прекрасни хора! Честит нов месец, честит 1 септември! Някак си във въздуха се усеща една лека носталгия в днешния ден, като че ли всички ние усещаме, че с навлизането на новия месец, с навлизането на 1 септември, датата, деня, който е днес, като че ли изгубваме нещо много скъпоценно. Така жадуваното лято, като че ли ни се изнизва измежду пръстите и като че ли наистина всички ние го усещаме като някакъв вид загуба или нещо, което безвъзвратно си отива. Да, обаче това не е така, това е само привидно. Знаете, те първа идва астрономическата есен, има още много време докато тя настъпи. Те първа ще има толкова много така циганско лято, хубави, топли, истински есенни, така изпълнени със слънце дни през месец септември. Това е един месец, който ние свързваме някак с едно ново начало и точно като че ли днешния ден, 1 септември, е един ден предел, един ден, който ни напомня, че всичко в живота е кръговрат. Един ден, в който си даваме сметка, че има неща в живота ни, които си отиват, но те си отиват само за да се отвори нова врата, само за да пуснем нещо ново да дойде към нас, да навлезе в живота ни. Много е особен този ден, 1 септември, и всяка година съм забелязала, че той е точно такъв. Хем от една страна е изпълнен с носталгия, хем ми се иска да налея този ден по-скоро с надежда, с вяра, защото всеки един ден от календара, той наистина пада като есенно листо, безвъзвратно си отива. Всеки един ден, който сме изживели, всеки един ден, който минава от нашия живот, е точно като падналото есенно листо. Той не се връща обратно, но всеки един такъв ден, ако сме го изживели с вдъхновение, ако сме го изпълнили с онази мъдрост, към която всички ние се стремим, всяко едно такова есенно листо, което е паднало върху повърхността на почвата, всъщност се превръща в онези хранителни вещества, които да подхранят почвата и същата тази почва да даде отново новото начало, да се влее в корените на дървото, да го подхрани, така че да даде сила на цялото. Така че да, има една лека носталгия в днешния ден. Но това няма никакво значение, защото от тук нататък отваряме вратата на връзката ни с самите себе си. От тук нататък продължаваме да търсим сладостта от живота, продължаваме да се стремим към светлинката на мъдростта в живота ни, продължаваме да пием кафето си заедно, продължаваме да споделяме хубавините от живота си, понякога и по-тъжни моменти. Аз продължавам и ще бъда тук, за да понякога да те сръчквам, понякога да те възмущавам с нещата, които казвам, понякога да те скандализирам, друг път да те накарам да се замислиш, да ти дам някоя много ценна и полезна техника, която да ти помага, да се включвам в точния момент с точните неща, които истински те вълнуват и теб в този момент. Сега това лято срещнах много от вас във всяка точка на света. Истината е, че аз изминах повече от 6500 км буквално за няколко седмици. Преминах в много-много държави. Имах едно много лудо лято, прекрасно. И навсякъде, където срещах някой от вас, винаги ми казвахте, че успявам много сложни неща да обясня така, че да бъдат разбираеми, така, че да бъдат приложими за вас в живота ви. И аз ще продължа да го правя за теб. Ще продължа да свеждам информация по начин, който е разбираем, по начин, който е приложим. Защото всяка информация, както сме си говорили много пъти с теб, тя не се свежда до това просто да я имаш.
тя се свежда до това да можеш да я приложиш, да можеш да имплантираш в ежедневието, да можеш да задвижиш, така че това, което знаеш, да работи за теб. Така че да, от една страна, както казват много големи учители, най-ценното нещо е знанието, най-ценното нещо е информацията, това да имаш правилното нещо в точния момент. И наистина е така. Аз обаче бих добавила и още нещо. Не просто да имаш правилното нещо в точния момент, а някой да те потикне, някой да ти даде един лек шут, който да те накара, да те провокира тази информация, която имаш, да може да заработи за теб, да може да ти помогне да направиш твой живот по-прекрасен, да може да те вдъхнови, за да я живееш, а не просто да я знаеш. Защото съгласи се, че информацията сама по себе си всъщност не носи абсолютно нищо. Ако ние не се умеем, ако ти не успееш да имплантираш по някакъв начин в ежедневието, така че тя истински да заработи за теб. Така че продължавам да пазя толкова ценния и толкова крехкия баланс между материята и духа, защото вярвам, че това е най-важното за съвременния човек, този баланс да може да бъде запазен. Материята и духа, един наистина крехък баланс, от който се ражда онова пътуване навътре към самите нас, защото нито едното от двете не е по-важно от другото и защото наистина аз вярвам и смятам, че е истински важно да можем да боравим еднакво добре, с еднаква лекота и с двете. И в света на материята, и в света на духа. Да, ние сме живеем в материя, но има в тази материя нещо друго, нещо невидимо. Енергията на привличането, енергията, която ни кара да творим света си, да създаваме всичко това, което желаем да имаме. Така че продължаваме да създаваме светлина около енергията на привличането, около законите на Вселената, около това как работи живота. Вдъхновена съм, готова, заредена, за да продължим напред, да продължаваме да сътворяваме своя живот, да продължаваме да създаваме един шедьовър от собствения си живот, защото спомниш си, знаеш го, всеки ден, като че ли има някакви малки доказателства, които ти го напомнят. Ти си този, който създава света, в който живееш. Ти си този, който създава своята реалност. Ти си този, който създава самия себе си. И в това е голямото вълшебство да живеем този живот с вдъхновение, да го творим, да вземем четката, да вземем палитрата от цветове в ръцете си и да започнем да рисуваме върху платното на собствения си живот. Вълшебно е това. Продължаваме напред. Нека да отворим вратата на връзката ни със самите себе си. Нека да отворим вратата на една, да я наречем, нова учебна година. Година, в която ще имаме своите нови уроци. Година, в която ще имаме своите нови практики, неща, хора, от които ще научим много и в позитивен, и в позитивен аспект. И в позитивен, и в позитивен аспект, защото дори когато уроците са малко по-горчиви, знаеш, че всъщност те носят хубави неща, те носят една хубава мъдрост, която да ти помогне по-нататък. Така че ще се говорим и за хубавите неща в живота, и за положителното, и за много положителното в живота. Разбира се, и за всички от тези моменти, в които всеки един от нас понякога пада, да си подадем ръка, да можем да станем, да продължим напред, да бъдем заедно, защото когато сме заедно, е много по-вълнуващо, много по-споделено, много по-лесно. Когато сме заедно, когато усещаме тази невидима подкрепа, когато усещаме тази споделеност, света става различен, вкуса на живота се променя, една сладост навлиза в него, така че всичко най-хубаво
предстои, всичко най-прекрасно предстои в твоя живот, защото ти все още не си достигнал най-добрата своя версия. А колкото повече стъпка по стъпка правиш от себе си едно все по-вдъхновяващо и прекрасно същество, толкова повече живота ще ти отвръща с абсолютно същото, колкото повече променяш себе си към добро, а ти го усещаш толкова специално, толкова повече градацията на всичко това, което ще се проявява в живота ти, ще бъде истински релевантна, истински адекватна, така че най-хубавото е пред нас, най-хубавото е пред теб, най-прекрасното ти все още не си го изживял. И колкото и да си вкусил плодовете на енергиите на Вселената, на нещата, за които си говорим, вярвай ми, те първа пред теб се открехва една прекрасна врата, чието прак ти ще прекрачиш и ще встъпиш в един различен, вдъхновяващ и наистина чуден твой живот. Така че най-хубавото предстои. Пожелавам ти една лежерна, една прекрасна слънчева събота. Почувствай точно това вдъхновение, точно това усещане, че колкото и да е прекрасно мястото, където се намираш, най-хубавото те първо предстои, защото все още не си достигнал и не знам дали някога точно ще успееш да достигнеш най-съвършенната си форма, но всеки следващ ден ти ставаш все по-съвършен на твоя версия. Вълшебна събота, прекрасен септември, честит нов месец, нека да го направим вдъхновен, нека да почувстваме, че и от нас зависи, и от теб зависи всичко това, което те първа ще идва в живота ти. Вълшебна събота, честит септември, пожелавам ти един... спомниш ли си нашата магическа думичка? Пожелавам ти един дъгичен, магичен и истински прекрасен ден. И не мога да не ти напомня. Животът е чудно прекрасен. До скоро, вълшебен ден!